Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Отново сме в кухнята на Ями Ями и ще направим нещо много вкусно. Традиционно за една част от България ще правим чипровска баница. Както виждате, продуктите са наредени, сега ще ви ги изброя. Значи, започвам от олио, масло, извара, сирене, кисело мляко, яйца, сода бикарбонат. Това, което виждате, тук са чипровските кори, които са специфични, се правят по специфичен начин, и две тави. Една тава, в която ще правим баницата, и една тава, в която ще има вода и сода, в която ще се киснат корите преди да се реди баницата. Баницата ще се направи от наша познайница, Кака Калинка, която е майстор и произхожда от района, където се прави чипровска баница. Заповядай, Како Калинке, поздрави зрителите! Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями! Днес ще правим чипровска баница, традиционна за северозападна България. Корите са печени и приготвянето изисква единствено да бъдат накиснати преди да бъдат сложени в тавата. Започваме с подготовката на плънката за баницата. В една купа се смесват сиренето, изварата, киселото мляко, яйцата и содата бикарбонат. В отделно съдче подгряваме маслото и олиото и в трети съд трябва да сложим хладка вода, в която сме разтворили една лъжичка сода бикарбонат, в която ще се... Това ще е в голямата зелената тава. Да, точно. Скъпи приятели, искам да ви кажа, че всички продукти за баницата ще бъдат в описа на рецептата под видеото, така че може да ги видите. Тук може да не ви казваме количества. Първо слагаме маслото и олиото и трябва да ги подгреем. В случая ние ще го разтопим маслото в микровълнова фурна, а вие, ако искате, можете да го разтопите по какъвто начин на вас ви харесва. Започваме с подготовката на плънката. Чукваме яйцата в една купа. В каква последователност ще сложите продуктите за плънката е абсолютно без никакво значение, който както обича. След това прибавяме последователно изварата. Изварата е малко повечко, ама за да не ни остане, тя е полезна, ще си я хапнем. Сиренцето. Кака Калинка не ви каза, аз ще ви кажа, че смесваме сирене и извара, защото сиренето е солено, изварата е безсолна и по този начин компенсираме и се получава един среден хубав вкус. Достатъчно солен, да не е възсолено. Слагаме кисело мляко. Към тази смес прибавяме около една лъжичка сода бикарбонат. Сега умесваме всичко много добре и плънката вече ни е готова. А Кака Калинка, по принцип, в плънката на баницата, или за да може по-лесно да се разпределя, се слага малко олио. Ти правила ли си такъв вариант? Да, слага се и малко, съвсем може малко, да малко олио. Да, около една-две супени лъжици, не повече. Стана доста редичко. Да сложим малко брашно или не се слага брашно? Не се слага брашно в Добре. чипровския край, така че това е нашата смес за баничката. Тавата наливам вода, така ми каза Кака Калинка. Аз я направих 40 градуса, водата трябва да бъде хладка към топла. Я виж добре ли? Ако трябва да долея студена или топла. Добре. В тази хладка водичка слагаме и една супена лъжица сода. С една чайчица намазваме тавичката, в която ще редим баницата, корите и плънката. Намазваме от сместа, която е с олиото и маслото. И започваме вече сглобяването на баницата по следния начин. Потопяваме в тази тава, в която сме разтворили малко содичка. Дори да се скъсат корите, няма никакво значение. По нашия край се казва скъсана баница и пред царя отива. След което намазваме отново с малко мазнина. Даже тук може би е хубаво две кори да се сложат, нали, като основа. И след това върху тях ще редим плънката. Значи
Това, како калинка, е къпа на баница, така ли? Точно така. Точно така. Вече започваме и с поставянето на плънката. Како калинка, аз искам да питам, тая чипровска баница, освен с сирене и яйца, както правим извара, с нещо друго има ли традиция или правят ли някои хора? Правят и с тиква. Същите кори могат да бъдат Сладка баница. сладка баница, да, може да се направи и с тиква. Който иска може да я направи с ябълки, с орехи. Докато редим баницата, включваме печката да загрява на около 200 градуса. Слагаме във фурната. А колко време се пече? Ами пече се около 1 час. Зависи от фурната. Всяка фурна пече различно. Така че в момента, в който я видим, че се зачервява отгоре, можем вече да я извадим от фурната. Това, което ни е останало в купата от плънката, го смесваме с останалата мазнина и намазваме отгоре баницата. Фурната вече е загряла на 200 градуса. Слагаме баницата в загрятата фурна и я печем, докато хване лек загар, около 10 минути, в зависимост от това как пече фурната. След което намаляваме на 175 градуса и печем още около 45 минути. Ето, скъпи приятели, след 1 час печене във фурната, нашата чипровска баница вече е готова. Вижте как се е надула. Сега, кака Калинка ще каже какво правим от тук нататък. Ще напръскаме баницата отгоре с малко водичка и трябва да се обърне наобратно, но това ще го направи Джоко. Джоко, заповядай. Така, приготвил съм 3 чаши, които ще направя един триъгълник, върху който ще обърнем баницата, за да се разтегли. Ето така оставяме баницата да постои 10 на минути, за да се разтегли. И така, скъпи приятели, баницата беше обърната отгоре с водичка, беше обърната да се разтегли и да изстине. Постоя така 15 минути, след като я обърнахме, вижте си, придоби нормалната обикновена форма, сложихме в една чиния. Ела, како Калинка, кажи как ти изглежда баницата, как ти се струва. Струва ми се идеално, остава само да я опитаме. Сега ще ми позволиш и аз да отрежа. Разбира се, заповядай. Защото и в крайна сметка си майцовката, не аз. Виждате ли, скъпи приятели, какъв съм тарикат. Сега ако баницата не е хубава, ще виновна кака Калинка. А пък ако е хубава, значи аз съм взел участие в направата на баницата. Поне друго, поне съм я нарязал. Така. Сега да видим това парченце. Вадиме. И да видим какво имаме. Ето виждате пластовете. Всичко е изпечено, нормално. Сиренце. Остава сега да я опитаме. Искам да ви кажа, че баницата е страхотна. Много вкусна. Браво на кака Калинка. Видяхте как става. Ако си купите такива кори, няма да сбъркате, много ще ви хареса. Баницата е по-различна от другите и е изключително вкусна. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!